Рошава. Тя така добре я хранят и охранват, че заглади здраво косъм. Беше бая по-клющевичко. Да, тя хич ни прилича на куче, което гладно. Но вашата като торпеда. Какво да прави тя? Краката и къси. Абе, хулиган. Чули ме какво ти казва? Той си харесва. Страшна любов, какво прави? Ще оставя без ушите. Реферка. Ще му обощи ли грек? Ще го видим още колко ще изтраи, ще се тръгне на някъде. Виж Таби е твоята категория, отивай при нея. Айде. То ти, къде е Миго? Виж къде е Миго? Ето го зад. Ето виж отзад е Миго. Рио, той. Рио, ела. Ето го тук Марио е лека категория нещо.